Здравейте всички, продължавам с странните програми. Тази се казва Clear Defaults, което ще рече, че почиства програмите, които се стартират по подразбиране. Когато се рестартирате телефона и ако отворите един Task Manager, да кажем, не сте ли забелязали, че той е препълнен с програми, все едно целият телефон, всичко се е стартирало и трябва няколко пъти да ги убиете, за да заработи гладко. Това тази програма работи горе-долу по същия начин, само че изчиства програмите, които са като примерно лаунчера, той е зададен да се стартира на първи план. Нещо от сорта, да речем сега, дадем тази четчица. Естествено, отново ни кара чак до настройките. Ето го, Launch by Default. You have selected to launch this application by default. Та-та-та-та. Може да го дадем, но тъй като това е все пак лаунчера и той не ни трябва да го спираме, тъй като той се стартира първи и така нататък. По-добре не го давайте. Това е цялата програма. Не, явно да. Ако примерно имате много приложения, да кажем телефона ви е някакъв от високите класове Note 2 или S3, 4 и така нататък, може да има много програми, които са стартирани по подразбиране, а тъй като този Android е толкова орязан, че не може да бъде, няма какво да се стартира. Смятам, че това е достатъчно. Просто програмата би ви показала кои програми се стартират по подразбиране и така ще знаете кои може да спрете, кои ви трябват и така нататък. Благодаря ви за гледането, очаквайте още.